Opa! Olha. Yeah! A jde uvidí, prv rád dáte s ním, tak. A? A já. Když jít jas po tebe, pošto odechy... A. Vira! Opa! No, od odgora li vidjeta je vati, a? I jaz tuka si imam strakala na navam ulitna. Ajde, ajde. Vidi li. Ija. А? Добър си. Да се го обоключи много. Цело време си на камера. Добър си? Хайде, хайде, пред мен. Абе, да, да види клипчето. Про. Сега е на яки дел е, бъде. Андрич. Хай. Топ. Ай, Андрей. Педал. Педал туда медал. Ай, вот, ай. Эй. Види. Ищи ли му се мислиш? Ако му се мислиш друг ден. А? Може.
Топ! Цело за те, цело време за те. Много го клича съм, брат. Топ, брат, топ. Много. Фак, май пухи, ей. Ай, долу че чекам, а? Много го клипча че бъде. Ево е. Топ! Много го! Море да я пушиш без да застанеш, то е умор! О, вака добро е! Вака се пауза! Хубо, много! За публика да знае кой си. Да има си. Ай! Айде, братере! Върти, върти! Върти тука, забързай, давай! Ей, сега да не бреча! You know the dance floor.
Yeah.